И здравейте хора, вие сте в моят канал. И сега ще играем. Светът на гладните акули. И пускам. Както виждате, ще играем в араб, ако море. И чакаме си тук хора. И почнахме. Я има много, много риби. Кекил и имън, който е крокодил. А кекил е акула. Малко ще намаля. Давай! Карта, мап, бъй, конфер. Ще поразказваме. Добре. Давай! Имаш доста неща да ядеш. И сега къпах моя попадал.
както знаете. Ще имам папагал. Така че... Така разходи. Добре. Лети! Това... Да, изглежда не го отгрешим. Така че... Ей, ти ли ще му стреляш? Никой няма да стреляш! Да. Е, сега едно. Какво правите? Аз как ще ви попам? Thank you.
Това беше от мен, хора. Чао.